Двустаен апартамент в Премиум Парк Резиденс в Малинова долина, където почваме да ремонтираме и да обзавеждаме този апартамент, като всъщност даже вече майсторите са почнали. Виждате в момента гледката, той е с западно изложение, вътрешната част, където има стрит фитнес, има и за децата къде да си играят, има много зеленина, тихо и спокойно е, горичка е около комплекса като цяло, доста хубаво и приятно място, нищо общо с Малинова долина като цяло, като квартал. Не че Малинова е лоша, но просто е съвсем различно мястото, отколкото масовата представа за Малинова долина. Тук вече стените са изшпакловани, подготвени са. Би трябвало това вече да и втора ръка, ако не се лъжа. Ето тук вече сме направили поправки по електрото. Това ще бъде кухненската част, като е геобразна. Ето така ще бъде. И са поправени неща. Ето тук вече са писани къде ще бъде, с какви габарити, мивка, къде ще бъде хладилник, печки и така нататък са разписани. Тук ще бъде, ето така, ще има маса и тук отсреща ще има, ето така, Г-образен диван или по-точно ъглов, защото няма да бъде точно лежанка, то ще може да се ползва за лежанка, но ще бъде и нормален си диван с масичка, дали може и да видим едно кресло да вземем. И тук отсреща ще бъде TV шкафа с телевизора. Чакваме и на климатиците да ни дадат оферта тия дена. От трите апартамента този ни е най-изостанал. Скоро почваме и четвърти тук да правиме. Ето това тук е мокро помещение, където има място за пералня с сушилня, газово котле, ако искат да се отопляват на газ. И тук ще имаме портманто. Това тук е банята, която все още мисля, че не е почвана. Не мога да светна лампата. Все още няма ток в сградата. Чакаме другата седмица да дойде. Работим още взето на генератори. Тук и този гипсокартон ни пречи допълнително. Взето идеята е, че тук ще бъде TV шкаф, може би, но тук горе ще бъде телевизора. Тук ще има място, където да сложим мебел за жените да могат да се гримират. И тук ще има Г-образен диван с две шкафчета и спалнята. Тук горе и климатика. И тук трябва да преправяме, защото и тук трябва да сложим осветление, LED осветление по пердетата и пердетата да ги направим електрически, така че с копче да се пускат и да се свалят, така че да бъде светло или пък тъмно, спрямо желанието на хората, които ще живеят тук. Като този апартамент го ремонтираме и го завеждаме и след това го продаваме, защото е част от клуба на инвеститора, в който инвеститорите при мен идват и абсолютно пасивно, само за няколко подписа ги викам, правят няколко десетки хиляди само за няколко месеца до печалба. Ако имате интерес, свържете се с мен. Аз се казвам Красимир Попов от агенция TBS и ви желая хубав и прекрасен ден.